Обаче, ето това, което вие казахте в инструкцията, ние сме написали отговорник за спазването, този, този и този, и ето един начин, с който вече не е само обезре. Ако никъде не пише никъде подобно нещо, всичко е само във вас по отношение на контрола и на организацията. Но да видим, все пак, аз съм извадила като текст определението за длъжностно лице в Кодекса на труда и ще работиш на когото е възложено да управлява ръководство на трудове. Да упражнява, аз му казах, управлява. Добре, да упражнява ръководство на трудовия процес, работещ, който изпълнява работа на специалист. Все са длъжностни лица. И отново, какво им пише в длъжностната характеристика? Пише ли на ръководителите на звена, да кажем, едно изречение, как го пише? Пише, че е длъжен да спазва правилата, или пише, че е длъжен да организира, или пише да организира и контролира за спазване на правилата. Вижте, две-три думички само разлика. Ако организира, значи трябва още когато възлага, като разпределя дейностите, когато види, че някъде има небезопасно място да организира, да предприеме мерки за обезопасяване. Ако е и контролира, има задължение и за контрол. И трябва и да им се обясни на хората. Има ли го този текст, защото много трудно се променят длъжностни характеристики. Знам, нали, там нещата са с човешките ресурси, какво ало тук, нали. Но ако го има този текст, възползвайте се. Ако можете да го включите, т.е. да въздействате, още по-добре. Да се, вижте какъв е. Така че прегледайте и обяснете на хората какво означава този текст, защото те не обръщат внимание. За отговорността. Какво означава носи отговорност, нали, организира за изпълнение на тези задачи? И аз питам, какво означава отговорност? Какво означава, когато при вас пише, че носите отговорност? Какво означава думата отговорност? Според вас, колеги, знаете ли? Или подозирате ли? Как бихте го облекли? Аз съм отговорен за този цех. За спазване на правилата по здраве и безопасност. Кем да организираш, кем да контролираш. Тъй и това са задачи, това са задължения. Задължения са да организирам. И носиш отговорност юридическа, наказателна и имуществена и прочутника. Знаете ли колко пъти, като питам, знаете ли какво означава, че задължение съм това, това и това и носи отговорност за изпълнението на задачите си и хората ми не правят връзката. Ами да го правя добре, да го правя наистина, да го правя качествено. Не! Пише ли носи отговорност, означава, че ако ти не го направиш, носи съответната отговорност, дисциплинарна отговорност, наказателна отговорност по наказателния кодекс, гражданска, ако се говори за обезщетение. И трябва да им се обясни на хората какво означава, за малко да осъзнаят, нали, тази една думичка или две думички, в каква беля могат да ги вкарат, ако те не ги спазват и тогава малко по-друго гледат. Но два примера, бързички примера ще дам. Всъщност в старите правилници по безопасност на труда доста добре са разписани нещата и ние можем да вземаме от тях примера, някои правилници са още приложими. Ние сме направили една извадка при нас помощна от правилника по заваряване безопасност на труда при позаваряване и рязане на метали, който си е още валиден. И аз съм маркирала някои неща. Например, на ръководителя на поделението. Той не е задължително да бъде поделение, няма значение звено. Организиране, планирането и осигуряване, провеждането на организационно-техническите мероприятия по профилактиката и намаляването на производствения травматизъм. На заместник ръководителите. Заместник ръководители по техническите въпроси и по производствените въпроси. Сега ги наричаме производствен директор, примерно. Упражняване на контрол по спазването на документите, нормативните документи по безопасност. Организиране и контрол на инструктажа в обучението. Контрол по спазване на изискванията. Началници, но по-хубавото е надолу, началниците на цехове, бригадирите и майсторите осигуряват безопасни условия, упражняват контрол, следят за използване на личните предпазни средства. И към самите вече, примерно в случая с заварчици и така нататък.
Ръководството на производствената единица всеки дневно следи и осигурява спазването на безопасните начини на работа, инструкциите и така нататък и така нататък. Тоест, първо да си погледнем има ли за нашата дейност приложими правилници, все още действащи, и да видим там какво пише и да ми напомним на хората, че това е нормативно изискване към тях. Не сме си го измислили ние. Нормативно е. Наредбите казват така. И да напомним. Второ, вече, дали ще е правилника, дали ще е в инструкции и процедури, ние да вмъкнем тези текстове. Още една наредба, само на още едно място. Когато говорим за работа по енергообзавеждането, също там са много точни нещата, в наредба 2 за строителни монтажните работи. Строителни монтажни работи, там също много добре. Тя не е българска, тя въвежда европейски изисквания, копи-пейст. Ясно е казано какви са отговорностите на техническия ръководител и бригадира. И там аз се сетих в тази връзка с един колега си говорим, той казва, аз нямам никакъв проблем, защото говорим за отговорността и че аз примерно не искам да изпълнявам дейности като обезрея, особено външно. Канят ме, нали, казвам, като външна фирма, не. Знам каква е отговорността и какво може да се случи, не искам да казвам и. В строителството, да, аз съм обезрея, обаче то, като му направя документите, нали, заповедите за инструктаж, за отговорник за обекта и на практика, каквото и да се случи, кого заработ, технически работи. Оказва се, че от тази гледна точка да си обезрев строителна фирма е най-хубаво. Нали, защото по наредба всички задължения по сбут за обекта са прехвърлени към техническия ръководител. Изпълнява и контролира спазването на изискванията по сбут. Провежда инструктаж, забранява работа с машини, разпределя по работни места, пряко участва при разработването на инструкциите, контролира безопасното извършване на работа, осигурява ред и чистота, ами всичко. Това същото, което е за задължение на ОБЗР, нали, в една на друго производство на предприятие. Или ако не са ги прехвърли. Има дори за бригадира. Отговаря и следи за спазването на изискванията за сбут. Защо във всички нормативни актове по този начин? Трябва ние да си го направим. Да вземем пример от тази наредба и да се оформим фирмените документи с тези едно-две изречения. За да не бъдем, нали, сами, защото иначе всичко остава в нас. Вземете пример от правилниците, вземете пример от наредба 2. И когато супер примера с, нали, ще е процедура, там където сте с процедури, ако има система, дали ще е в инструкциите, защото в задължителното съдържание на инструкциите, само по наредба 2 за строителството има задължения на лица, на определени лица. Да уточня от начало. Имаме задължително съдържание на инструкциите за безопасна работа. Когато са за машини и оборудване по наредба 7, са 4 точки. Условия за извършване, предвидими ненормални ситуации, изисквания, нали, опит и заключение. Да. Там никъде няма тази част, че трябва да има кой носи отговорност, има задължение да контролира. Докато в задължителното съдържание на инструкциите за безопасна работа в строителството изрично е вкарано, че трябва да има такава точка. Защо в нашите инструкции ние да не си вкараме такава точка, както са направили колегите? Кой има задължение да контролира спазването на тази инструкция? И съответно носи отговорност. Значи... И то като има задължение, задължението се следва отговорност, нали, да, и дори да не го напишеш задължението. Еми ето ви, аз си погледнете инструкциите. Вкарайте една точка задължение по спазване на инструкцията. Пишете си съответните ръководители. И малко, нали, леко да разхлаби хватката, да се казва. И сега, колеги, в резултат на първите две теми, разбрахте ли какво трябва да направите първо, в момента, в който станете орган по безопасност и здраве при работа? Да делегираме правата на другите. Да се опитаме да разхвърлим. Даже не мога да ги степенувам, това трябва да стане почти едновременно. Да погледнем ние какво правим. Така ли?
Нали, пак ви казвам, ако изрично пише, изпълнява всичко по наредба 3, припомнете си цялото съдържание на наредбата, прочетете всички задачи и задължения и вижте какво ви очаква. И следващата стъпка е какво беше, как да прехвърлим част от нашата тежест и на останалите ръководители. Защото в едно производство или въобще в една фирма, не може, което сме виждали, самите шефове казват, ма как ръководител, те си гледат процеса, нали си имаме тебето или охраната на труда или както ще го нарекат. Ние имаме друг случай, само доктор Кезния. Сещам се, понеже аз им казвам, че имат задължение да контролират за спазването и носят отговорност. И въпросът беше, защо аз ще нося отговорност, ако той, нали, подчинения случая, не спазва правилата по здраве и безопасност. Нали? Това е негово задължение също. Защо аз ще нося отговорност, той да не е малко дете? Запознате и така нататък. И аз отвърнах със следното. Вие смятате ли за нормално да носите отговорност, ако нещо в производствения процес се обърка заради липса на контрол? Имате задължение да осигурявате производствения процес да тече, нали, нормално. И ако нещо се обърка в производствения процес и вие, защото вие сте бездействали, не сте предприели, не сте проверили, не сте изконтролирали, смятате ли за нормално да носите отговорност? Да! А защо тогава смятате за ненормално да носите отговорност, ако не сте извършили контрол, свързан със здраве и безопасност? Това също е част от вашите задължения. Пише го в длъжностната характеристика. Да, така като го казахте. На такова прилича. Май да. Така че просто някаква трябва да се обърне внимание. Не пренебрегвайте обученията на ръководителите, които така или иначе са задължителни на 2 години. Вие може да си ги правите вътрешно фирмено. Използвайте тези обучения да обърнете внимание на тези задължения и на отговорностите, защото да осъзнаят за какво става въпрос. Хората.